България ще продължи да гласува въздържал се на Съвета на Европейския съюз до тогава, докато не разполага с категорични доказателства, за да гласува против или в полза на проекта за регламент за новите геномни техники. Така министърът на земеделието Кирил Вътев отговори на въпрос на депутат от Има такъв народ на заседание на Земеделската комисия в Народното събрание. Кирил Вътев припомни, че страната ни е изразила становище. При етикетирането новите геномни техники е задължително да се обозначават, за да не се отнема правото на потребителя на информиран избор. Ето още от хронологията на събитията. На заседанието 11 декември 2023 година на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство в подкрепа на проекта за този регламент гласуваха 17 държави членки, които представляват 57,9% от населението на Европейския съюз. Не достигнаха 7,1% от населението на Европейския съюз за постигане на необходимото квалифицирано мнозинство. България участва с 1,53%. България гласува въздържал се поради продължаващите обществени и политически обсъждания. В тази връзка Министерството на земеделието и храните провежда допълнителни консултации с обществеността, за да може националната позиция да отразява и да е в защита на обществения интерес. След като две от комисиите на Европейския парламент подкрепиха проектът на регламент за новите геномни техники на 11 декември 2023 година и 24 януари 2024 година, съответно на 7 февруари 2024 година, Европейския парламент с 307 гласа в подкрепа, 263 против и 41 въздържал се, подкрепи проекта на регламент за нови геномни техники. Работата по проект за новите геномни техники регламент продължава в рамките на Белгийското председателство на Съвета на Европейския съюз. Министерството на земеделието и храните продължава да подкрепя постигане на допълнителни компромиси по приоритетните области за страната, като позицията ни въздържал се, ще се промени при представяне на категорични доказателства против или в подкрепа на проекта на регламента.